Това е скъпа течност. Трябва да се върниш. Тичай. Ако можеш. Имаме си първия финалист. Главата долу. Айде! Дай! Леко, сменя ли ти? Пи, тук пиш на място. Ай, другото дясно, друго! Дай, имаме си втори финалист! Наздай, може да не бързаш. Пили си близичката. Бавно. Концентрирай се. Ако не си разбрал втори. Много бавно се въртим, челото по-близко до кола. Айде, напред! Атака! Оп! Пи, не се оливай! Като малки са капекти, като големи са оливати! Имаме си трети финалист. Главата долу! Ще има дисквалификации! Главата ниско долу! Дай! Оп! Айде на здраве! Главата долу, това не е въртене! Главата долу! Ако може да донесат братлето да набием колчетата. Да. Атака! Ще има дисквалификация тук. Не разливаш, направо се откъпа. Дайте му да го попие момчето. Бавничко. Пирата е за пиене, не е за къпане. Бързо! Ай, сега да ви кой се върни по мен. Дай, тук ти. Дай, леко, готи в басейна. Дулото напред. Леко с наградата. Напред. Дай. Бавничко, спокойно. Писля бавничко. Имаме победител. После ще пиете изправени. Айде сега напред. Натам. Оп. Не в басейна. Наздрай. Ето още един победител. Айде, още малко остана. Дай. Точно така. Така. Нека се слизат от средните. Нека се тича в неговата. Дай пи, без да се оливаме. Така. Може би имаме финалист. Може би. И браво! Наше момче. Ами да си я пиеш със здраве. Бутилка Джак Дайвът от Марто в играта на Куция. Заповядай, честито!